Книгата «Раят» ни разказва история, с която отправя предупреждения за опасности за увеличаващата се сила на технологичните изобретения, подемът на националистическите движения и изменението на климата. Авторката ни представя едно бъдеще общество, сринало се след гражданска война. Движение, наречено «Светлината», е завзело властта и затворило всички граници. То е дало на своите граждани рая, виртуална реалност, в която продължава да съществува Старият свят. Аксели работи в университета и се опитва да разбере защо хората не са заинтересовани от нищо. Когато стига до рая, той е погълнат от виртуалната реалност и за щастие среща жена на име Ина. Привличането им е толкова силно, че ги отвежда отвъд рая в действителността. Раят е роман носител на европейски награди. Творбите на Пия Лейно са преведени на близо 15 езика. В книгата авторката се опитва да разбере какво ще се случи в бъдеще и търси начини как да се справим с това бъдеще на технологиите.